Здравейте! Омбудсманът Майя Манолова изравнява рейтинга си с президента Румен Радев. Това показват резултатите от проучване на изследователския център Тренд по поръчка на вестник 24 часа за нагласите на българите към основните партии и институции. От всички членове на кабинета на Министерския съвет Бойко Борисов събира най-много положителни оценки за работата си. Министрите отличници са Красимир Каракачанов, Томислав Дончев и Лиляна Павлова. Положителните оценки за президента са 63%, а за омбудсмана 62%. Което на практика означава, че те са изравнени. Веднага след тях се нарежда Българската православна църква, като над половината от българските граждани, 51%, дават положителна оценка за работата й. Традиционно с най-ниско обществено одобрение се ползва съдът и прокуратурата с по 19% и за двете институции. По отношение на Истанбулската конвенция, проучването е показало, че само 16% от всички български граждани подкрепят приемането й, а 46% са против. При партиите цифрите показват. ГЕРБ запазва първата си позиция с предина от около 2,5% пред своя основен опонент БСП. След тях се нареждат ДПС с 6,4% и Обединените патриоти с 5,2%. Скандалите ли смъкват процентите на Обединените патриоти? В студиото е заместник-председателя на парламентарната група Искрен Веселинов. Добре дошли. Добре заварили. Веднага ме погледнахте така с леко подозрение. Добре ли, процентите са ви по-маничко от предния месец май? Всъщност са свалят, на едно и също ниво. А, на едно и също. В зависимост от агенциите в България, нали знаете? Нали гледаме тази агенция. За тази така, ама за другите казва, че има против януари и февруари Обединени патриоти бележат тръз в рейтингите си според всички агенции. И това се отнася, разбира се, на нашата така отчетлива позиция, свързана с Истанбулската конвенция, която позиция всъщност прекрати процедурата по ратификация. Така че това, такъв спад не го отразяват социолозите. Във всеки случай, сравнение всяка неразбория... Сравнение с първоначалното ви обединение се бележи някакъв спад. Все пак вижте какво дават като прогноза, че няма да сте трета политическа сила, както сте в момента. Това е въпрос на твърде финна настройка, тъй като по-малко от процент е разликата между нас и ДПС. Освен това, ДПС са партия, която няма периферия реално погледнато и трудно биха убедили някои извън своите фенове да гласува за тях. Тоест, за мен третото място на Обединени патриоти не е чак толкова спорно при една кампания. А защо говорите за Обединени патриоти? Валери Симеонов каза, че защо няма да сте обединени, ако има нови избори? Даже ще сте разединени. Смятам, че има достатъчно Обединени патриоти, за да застанат под едно знаме. Успехте ли да се разберете обаче? Вчера имаше председателски съвет, нещо, за което Симеонов ви упрекна многократно, че сте избягвали той да се състои. Ето, че вчера се е случило. Вчера всъщност имаше политически съвет на коалицията, да, което е реалната управленска структура на коалицията. И всъщност ние никога не сме саботирали тази структура. Напротив, още септември сме изпратили писмо до господин Симеонов с желание за свикване края на септември. Вярно, на такава структура той предпочиташе да се провеждат лидерски срещи само между тримата лидери. На практика този орган на коалицията от тогава не беше събиран. А защо? Като добро, поради така желание на някои от лидерите да комуникират само помежду. А той в какъв състав е този политически съвет? Политическия съвет на коалицията се състои по трима представители от всяка политическа, от политическите партии. Вие вчера присъствахте ли? Не, не съм присъствал вчера. Но пък сте заместник-председател на парламентарната група, така че знаете какво са си говорили. Важното е, че е имало диалог. Всеки диалог води до резултати. А вие с малко се задоволявате. Важното е, че вече има диалог. Успехте ли да се разберете обаче по основните разминавания, които и нямаме основни разминавания, което е най-странното? Господин Симеонов е вицепремиер и иска оставката на министъра на туризма. Този въпрос не е бил коментиран и не е бил поставен за коментиране. По него също така няма решение. Готови ли сте обаче? А отделно в формат политически съвет господин Симеонов не е искал оставката на който и да е министър. Тоест за момента не стои тази тема? Поне за момента не, до момента не е стояла. Разбрахте ли се по отношение на медиите? Още повече, само да доразвия все пак отговора, още повече госпожа Ангелкова не е така излучена от Обединени патриоти, така че трудно бихме могли да искаме точно ние оставката. Аз тук ме принуждавате пък да ви питам, а чия квота е заела госпожа Ангелкова? Тя с квотата на ГЕРБ ли или с квотата на Обединените патриоти? Вижте, сме чували от господин Симеонов, тя е ваша квота. Госпожа Ангелкова беше водач на листа на ГЕРБ, така че малко трудно можем да си я присвоим.
дори и да е имало възможност това място да бъде взето от представител на Обединени патриоти. Тоест тя не е от ваша квота, по никакъв начин не заема място. Не би могла да бъде според мен. Не според вас. Как е по принцип? Така не може ли ваша или не е? Водач на листа на ГЕРБ, ярка фигура в ГЕРБ, да бъде квота на друга политическа сила. Аз така си мисля. И това е нормалното. А не беше ли подкрепена тя по това време от господин Симеонов? Беше подкрепена от господин Симеонов, да. Това е безспорно. Но да си я присвояваме като квота би било малко нахално според мен. Което може би по някакъв начин обяснява и защо вие не можете да искате оставката, така ли? Така, това е моето мнение, да. А ето, че стигнахме до някакъв по-конкретен отговор в началото, как тръгнахте, като че просто не е поставен този въпрос. Всъщност, не е поставен тя този не е ваш министър и за това. Този въпрос не е коментиран на политически съвет. Нали? Това беше въпрос. Аз съвсем конкретно ви отговорих. Ще се опитам да вляза в детайли тогава, за да ги уточнявам малко по-подробно въпросите. Разбрахте ли се по отношение обаче на другите проблеми, които имаше господин Симеонов, заради което каза, че няма да се явите вероятно в коалиция на следващите избори, а именно присъствието ви в медиите? Много странно звучи. Ако това е единственият проблем на Обединени патриоти, според мен ние сме една от коалициите с най-малко проблеми, които са съществували в българската история. Да, ако това е реалният проблем, звучи така, че вие всъщност нямате никакви проблеми. Тогава можем да бъдем оптимисти за бъдещето на коалицията. Добре, казахте ми, че не искате да сменяте министри, казахте ми, че сте много спокойни вътре в коалицията, някои пък вече заговарят за предсрочни избори. Има ли такава възможност? Има ли възможност да се разцепите? Да се разцепим кои? Вие, патриотите. Да не останете един. Вижте, всички тези цялата напрежения около как да вас. Кажа, всеки е волен от някакви така, идеи, които не винаги са логически. Така че аз не мога от името на всички да обявя вековечността на тая коалиция. Във всеки случай смятам, че абсолютно сериозно е желанието на всички в коалицията тя да бъде запазена. Тоест на този етап нямате подобни притеснения. Другия ви партньор, обаче, Волен Сидеров, той пък изрази опасение от това, че ако се разпадне коалицията като цяло, не само тази на патриотите, това ще бъде заради Цветан Цветанов. Вие имате ли някакви проблеми и търкания, господин Цветанов? Аз лично нямам проблеми и търкания с господин Цветанов. Очевидно има моменти, в които диалога не е достатъчно интензивен между председателите на парламентарните групи. И това е нещо, което трябва да се прецизира. Което дразни. Както и диалога явно вътре в нашата коалиция също не е бил достатъчно интензивен. И с така по-сериозното му съществяване би следвало да паднат и проблемите, които така твърде не ли според мен добиха гласност. Кои? Припомнят някои от тях? Ами тези, които ги споменавате. Аз помисля, че някой пропускам. Не, за това говоря. Добре, господин Василенов. Всичко ви е наред. Успокоих се. След вчерашния съвет. Какъв беше политически. Няма никакви проблеми в коалицията. Всичко казал, е здраво, няма здраво и стабилно. Има проблеми, медиите са най-големите проблеми. Има дискусии, но според мен няма нищо фундаментално, което да разделя партиите. А пък всеки разбира се, може да си приеме за тези нещо не толкова фундаментално, ако желая да мотивира по един или друг начин. Добре, Истанбулската конвенция обедини ли ви, защото като казвате, че нищо няма така да ви разъедини. Та Истанбулската конвенция и какво ще правите? Всяка една от политическите сили беше на едно и също мнение за Истанбулската конвенция, че това е удар по националната ни идентичност, по традиционните ни ценности и всъщност всички бяхме против. Имаше тактически разлики до голяма, всъщност не до голяма, а до малка степен по отношение на това, следва ли или не следва да се предлагат други въпроси за референдум, ако БСП предложи такъв референдум. Но да, мисля, че и това отчуна до... Да, че това е глупост и няма изобщо да се занимава. Господин Симеонов с така типичния му характер, нали, отсече, че това глупотевина, след като не му харесва на него е глупотевина, но това е дискусионна тема, нека така да го наричам с един по-мек израз. Ако в крайна сметка обаче стигне в парламента, т.е. бъде разгледан, защото вашите колеги в края на миналата седмица ми казаха, че не е изтеглена Истанбулската конвенция от парламента, тъй ако трябва да бъде гласувана и се стигне до такова гласуване, ще стане ли пък актуален въпрос, дали ще напуснете управлението или не? Просто ще си гласувате различно, пък ще продължавате заедно. Аз мисля, че след кампанията, която ние направихме, всъщност началото, на което ние поставихме, в този парламент тази конвенция не би могла да бъде гласувана. Тя няма да събере подкрепата и всъщност това е причината да се търси един мек завой, да го кажем, от страна на ГЕРБ през Конституционния съд, да се поиска... Но защо да не събере подкрепата? Вие как изчислявате гласовете? Защо изчислявали сме ги многократно и смятаме, че няма да...
да събере такава подкрепа или тази подкрепа ще бъде толкова на ръба, че никой не би желал да не би рискувал по този начин да внесе въпроса. Добре, за вас той е решен поне в рамките на този парламент. Така смятате вие обаче? Да, така смятам аз. Да видим още малко от работата ви в парламента. И това в интерес на истината го броя за една голяма победа на Обединените патриоти, както и за един добър жест от страна на ГЕРБ, които смениха позицията си след нашия, така, нашия апел. След обществения апел, може би. Така е. 46% не одобряват, а само 16% одобряват. Тоест такова одобрение как да рискуваш? Ами, рискова е конвенцията. Да. Тя, ако не беше рискова, вероятно ще бъде подложена и на гласуване в Съвета на Европа, но тя и там не е била подложена на гласуване, но именно заради така тези неологизми, които вкарва в правния мир и които са отражение на една идеология, която ние не смятаме, че е на място. Които обаче многократно премиера лично отрече и отхвърли и каза, че няма никакви такива опасности. Ние пък многократно заявихме, че има такива опасности и се мотивирахме, така че това е дълга тема. Добре, искам малко по-конкретно, тъй като няма много време до края на разговора, да ни разкажете. Вие сте председател на регионалната комисия в парламента и внесохте предложение за намаляване на администрацията при строежите на нови жилища. Това касае хората. Обяснете точно и ясно административната какво... тежест. Административната тежест, да, прощавайте. Точно какво означава това? Това означава, че към момента всеки гражданин, всяка фирма, която има инвестиционно намерение, следва, освен в общината, където му е място да се съгласува ПУП-а, съответно визата и така нататък. Проектите трябва да ходи до всяко едно от дружествата. Комуналните, които имат отношение. Дали ще бъдат захранени с ток, ако няма ток, дали ще може да им се направи водопроводно отклонение, дали ще може да се присъединят към газ и така нататък. Всичко това губи месеца, понякога до две години имаме случаи. Аз съм правил и специални питания по този въпрос и дебати в предишния парламент за присъединяването специално към ЕРП-тата, примерно. Губи много нерви, има такси, които трябва да плащат гражданите и същевременно става дума за една информация, която трябва да е публична и трябва да се подава много лесно. Примерно, за това да поручат дали можете да бъдете присъединен към един трафопост, който съществува, вие го виждате до вас, вие плащате 500 лева и ви казват просто да, може. Или не, не може, като и в двата случая обаче 500 лева се заминават. Да. С това, което предлагаме, ние всичката тази информация се събира в общината. Вярно, с още 14 дена ще удължим прямо срока за визата за проектиране, но ти ще получиш визата си с всички възможни изходни данни. Тоест, не трябва да се разхождаш до всяко едно от дружествата по-отделно, не трябва, по-отделно, да, не трябва служебно, да плащаш за отказ. Точно така, точно така. Вероятно, общините малко ще вдигнат своята такса, защото ще имате една кореспонденция, да речем, с дружеството, но в всеки случай не става за такива дума за такива драматични средства, както в ЕРП-тата, примерно. Общината ще поиска информация служебно от дружествата, те ще кажат съответния имот, съответното или съответната ния строеж, с какви параметри могат да бъдат захранени. И на всичкото отгоре тази виза за строеж ще играе ролята на договор предварителен за захранване, съответно от енергото или от ВИК-то, когато имаш, от каквото имаш нужда за съответния обект. Дружествата обаче по тази логика ще генерират някакви загуби, ако до момента са взимали по 500 лева за отказ или за потвърждение. Те няма да генерират загуби, а ще се лишат от приходи, които съвсем несправедливо. Което е едно и също за тях. Ами това не е загуба. Значи те в момента, без да имат разход по дадена дейност, бяха сложили едни солени такси. Аз лично изобщо не съм фен на това монополистите да могат да вземат от джоба ни пари, просто е така, защото са на монополна позиция. А това бяха такси, които не включват такса включване в тях, ако трябва да бъде извършено и самото не, включване. Не, говорим само за самото проучване, примерно, за да кажат, имаме възможност или нямаме възможност да захраним вашия строеж, само това струва 500 лева. Вие сте проучили и сте категорични, че те няма да искат пари. Ние сме за тази служебна справка. Не, ние ще ги задължим със закон да не искат пари за тази служебна справка, защото тяхната инфраструктура е публична. Те даже в голяма част от случаите не се изграждали. Тя е била изградена от обществото. Информацията за достъпа до нея в никакъв случай не може да бъде повод за обогатяване на едно монополно дружество. Толкова логично звучи, защото момента не е свършено обаче. Очевидно има... Дай Боже, поне да бъде свършено. Да, защото... да има съгласие и да бъде прието сега. Така е. Тъй като ако не е приемано толкова години до момента, явно е имало интереси. Ами, са били накърнени. Не мога да коментирам интересите, но във всеки случай сме консултирали с тези организации, които са камара на строителите, камара на архитектите, които са свързани с проектирането,
консултирали сме се с МРРБ, т.е. не предлагаме нещо, което е утопично, нереалистично, невъзможно да се случи. Малко ще натоварим общините като работа, като кореспонденция, но пък ще облегчим много гражданите, което мисля е най-важно. Коалиционните ви партньори запознати ли са с това ваше предложение? На комисия разглеждате ли го или не само сте го внесли? Не, това е внесено буквално преди два дни и те първо ще бъде предмет на разговор. В неофициални разговори, разбира се, сме коментирали. На следващия коалиционен съвет ще ги говорим тия неща. Добре, да видим тогава какъв ще бъде резултата. Все пак това са много пари, не са никак малко. Дали толкова лесно ще се решат, лишат тези частни дружества от тях? Въпросът е, че те са неоснователно събирани, по наше мнение. Да, няма спор. Да не успеете да промените закона. Ще продължим да следим тази тема. Благодаря ви много, Искрен Веселинов, на гости в студиото. А ние ще продължим да говорим за това дали има реални причини сигурността в Европа да е застрашена. Какви са изводите от Мюнхенската конференция за сигурност? Ще ви покажем след минута.